Добре, добре, добре. Страхотно! Аплодисменти за Стълчагата. Имаме ли подарък за него? Това е един млад самбист, който реши. Браво, благодаря ти за смелостта, че участваш и виждаш нашия телевизионен продукт. Сега нашите дами, ето енергийни напитки. Водичка искаш, брат. Дайте една водичка да може. Има. Може да стане и като най-силният мъж на България. Мариан Димитров, дами и господа, аплодисменти, нека да го подкрепиме за тази силова демонстрация. Това го прави за всички нас. Камерите да се съсредоточат, ако може. А казали сте тук около него. Леко отзад едната. Така, отколко да се виждаш от камерите да има. Сузи, ело дължичко. Ето тук. Ело дълж нас. Готови, дай! Старт! Е така, тези две автомобилчета със сигурност са около тони половина. И както виждате, само за няколко секунди, може би по-малко от 20, той ги изтръпва със силата на ръцете си. Гръбните мускули, задното рамо и стоп, аплодисменти и дами и господа. Благодаря ти, Мариане. А снимка можем ли с тебе, Сузи, около тук има една обща снимка да се знае. Давай, колче.